Снідумен. Добре. Оштине. О, простете. Деца мої. Да благодарим за изобилната трапеза. Да благодарим и на този храбър младеж, когото честваме тази вечер. Моля ви, по-добре не дейте. Не съм извършил нищо достойно. Първо помогна на Сефора да избяга от Египет, после защити моите момичета от разбойници. Това нищо ли е? Очевидно, не знаеш кое е достойно за честване. Самотна нишка в красив гоблен не изгубва своя цвят, щом здраво тя се вплита от нечия изкусна длан. И дърво самотно на билото, на висока планина, не може без опора да остане на върха. И как ще откриеш всички ценни неща в този кръговрат? Ти не би могъл да се справиш сам. Виж своя живот, своя живот с небесни очи. Суперсмен! Остави ме, не умея. Какво те ползва да си богат в пустиня без вода? И за странника под слон в дъжда е пожелан от цял палат. Даже всичко да изгубиш ти, запази надежда. И в този миг ще видиш как се ражда нов живот. И как ще измериш колко струва човек, богатство или власт? И дали е бил силен или слаб? Това ще решиш, това ще решиш, поискаш ли ти да видиш света с небесни очи. И даже малко да имаме днес, пак добре дошъл бъди, дори да нямаш нищо, можеш много да дадеш. Не знаеш дали ще дойде ден да имаш този шанс. Ела с нас и се радвай днес. Танцувай с мен. Не пропускай този танц. Не пропускай този за цял един живот. Ти не би могъл да се справи сам. Чуй добре това. Гледай света. Гледай света. Гледай света. Света.